Здравейте! Приятели, здравейте! Добре, почваме. Коя българска спортистка има 2 световни, една европейска и една олимпийска титла? Екатерин Мария Трета. Що мислиш, Май че Станка Златева е май. Не. Екатерина Даповска печели единствения златен медал за България от зимните олимпийски игри в спринт? Не знам. Това и се оказа доста трудно. Не. Аз очаквах да има Стоичко. Ти там вече ще биш. Световният рекорд на коя българска спортистка по-висок скок още не е Стефан Константин. Кой български футболист е даден гол на Христо Стоичков? Бербатов? Не е вярно. Възразявам. Не сме на съд обаче. При коя треньорка по художествена гимнастика българ знае много? Май Нешка Робева. Я повей. Да. Коя българка е световна рекорд в дисциплината 100 метра с препятствия? Значи май някой Ивет Япа, Ивет Лалова. Не, Йорданка някаква си. Кой футболист номер 1 България? Христо Стоичко. Да, аз така съм. Как? Димитър вече Барбатов. Димитър Бербатов не е по-добър от Христо Стоичко. Възразявам. Тук не сме на съдсоли, обаче това не може да биш. Аз това не си го вярвам. Кой българин е гросмайстор? Какъв е гросмайстор? Да прави грозни лица ли? И световен шампион по шахмат. Той не го знам. Дончев? Господин Дончев? Не. Тя българка е най-бързата бяла жена в света. В света. В света обаче. Виж, Ивет Лава, Ивет Колева. Ивет. Добре, не. Сега пише в света. Сега Ивет Лава, не знам дали ще е в света. Ти нали чу? Тя подобри себе си и май се беше разминала от смърт. Доколкото разбрах. Ти давай. Коя българка спортистка е прекрасна световна и 8-кратна европейска шампионка по стрелба? Стрелбата вече Весела Лалова има. Не Ивет Лал. Не Лилова. Аз пък Пати Лалова. Весела Велчева. Ти си давай. Лечева. Кой е най-успелият българин гимнастик, участвал на цели 5 олимпиади? Стоян Трея, Йордан Тега, Късметдинов, Райчо Христов. Не знам. Мисля, че май съм го чувала, ама му забрах името. Какъв рекорд постави Стефка Костадинова на 30.08.1987 година на световното първенство в Рим? Ако не се лъжа, беше или 8 или 9. Не знам. Yes! През коя година Стефка Константинова е избрана за председател на България Олимпийски игри? Не знам. Хора, аз ще ви помоля да не се смейте, защото ние сме деца и не разбираме много от тези неща. И след това ни само пробваме. И както знаем, горе-долу се спомня. Коя е първата българска стойност по художественото? Нешка Робева е треньор, обаче не знам. Що е треньор? Може да е била и гимнастичка. Не знам. Българска златна медала стрелба на олимпийските. Сидни Леда Милева, тя не е ли писателка? Тя е писателка. Тя къде учила тук?
Тя се потиска ли или да Милева? Ама това е за заблуда. Да, ма защо вкарват много? Защото за заблуда. Добре, айде ти. През кои години Албената за световни шампиони по фигурно пръст? Албена, знаеш каква е добрата аз? Не знам. Ама през коя? Значи трябва да е в 2000 и нещо. И то само да е 2000. Къде е родена Екатерина Дяковска? Тя не е ли певица? Забравих. Не знам кое. Мисля, че... Смолян или София? Ай, Смолян. Това е Смолян. Не. През кой исторически челимчета тъй? Григор Димитров, май. И в момента ядем сладолет. Той е хубав. Така. Кой българин през 30-те години на... Тоест кой век е? 20 век? Данколов! Мисля. Който мислиш, давай, защото аз не знам. Да. Кой е най-успешният състезател на кану, каяк, 200 метра олимпийски игри? Който мислиш, давай. Защо? Дайте. Аз само. Ами аз не ги знам. Ще не знам Баркошкова, кой изяде Португала. Аз не съм, ти не си. Магарето си точно ти. Кой е български футболист? Ти си. Ти си по футбола. Кой български футболист влиза в топ 10 на света най-скъпите играчи? Стоичко, защото треньора на Барса го е купил за 4 милиона. Как Димитър Бербатов? Край. Това е несправедливо, хора. Как може да... Това Христо Стоичков. Ви люблея с гайдите, с песента. Стадиона беше напълнен. Този Бербатов, боже. Един човек да му дойде само. Ицо! Кой легендарен български борец спечели? Нанков. Не знам. Той е най-силният. Как? Кой ги мислиш, кой е едно от златните неща? Хареса ли? Силвия Митева, пробвай. Не. Кой българин влиза в историята на самото като първият европеец спечелил купата на императора? Не знам. Добре. Баба Ница. Турска палица. Дай да пробваме Петър. Добре, давай. Кой българин е европейски шампион и е носител на титула на Международната боксова федерация? Кобрат Пулев. Нашия. Моя. Да, каже, ясно каже. По Бурга, двукратен. Това не го прочетох на глас, ма нищо. Валентин Йорданов. Дай го. Не, Боян. Да, Боян. Как не се сетих? Той е един от най-добрите футболисти. Аз футболист. Къде е роден Веселин Топав? Той кой е? Футболист ли е? Не. Какъв е? Дай Русе. Дай Русе. Нашия град Русе. О, браво! Коя българка е световна европейска шампионка за двойки, след което и за жени на тон скок? Не знам. Попробвам. Телеза някакъв.
Имаме повече да правим и това печива. Още малко. И това е всичко, това е край. Да.